Четвърта поредна сесия на европейското в малък басейн в отопени Румъния. А сега? И сега нещо, което ще ни развълнува, защото на 200 бътърфлай за мъже има българско присъствие. Във втория полуфинал ще плува Петър Мицин. Той влиза с трето време, с 1.55.28, с плуване близо до своето лично постижение от 1.54. Нека споменем, че днес се плуваха два женски финала за България, но последните финали за българското плуване на европейско в малък басейн бяха на Антони Иванов точно в тази дисциплина. 2019 Глазгоу завършва седми, 2021 Казан, тогава единствен български представител на турнира, завършва на четвърта позиция на косъм от медал в този момент. Драчич от Босна в 8-ми коридор, а Коста от Словакия в първи, в този първи полуфинал. Денис Кесил от Украйна с 1.56.88 е в седми коридор. Ондрей Гемов също с 1.56.61 от Чехия във втори. Андрея Саризек от Австрия също с плуване в рамките на 1.56 в шести коридор. Грегор Зирк е плува 1.55.63, естонецът в трети коридор. Най-бързите в тази полуфинална серия са Едуард Милдред от Великобритания в пети коридор с 1.55.41 и Рихард Мартон 1.54.95. Само двама паднаха под 1.55 сутринта и това бяха Рихард Мартон и Ное Понти, който ще видим в серията на Петър Мицин след малко повече от 3 минути. Първи полуфинал на 200 бътърфлай за мъже. Отново най-добрите 8 времена потеглят към финалното плуване утре. През миналото европейско първенство финала се затворя на 1 минута 53 секунди и 60 да видим през тази година какво ще се случи и на колко ще се затвори той. С най-доброто време в този полуфинал унгарецът Рихард Мартон защитава честта на тази велика плувна школа при отсъствието на абсолютния терминатор в дисциплината в последните години Криштоф Милак, който е всичко на 200 бътърфлай, световен рекордьор, говорим разбира се за голям басейн, европейски шампион, световен шампион, бивш, разбира се от 2022, защото не участва в Фукуока, и разбира се олимпийски шампион. Интересното тук е, че през миналото европейско първенство, което се проведе в Казан през 2021 година... Милак губи, нали така? Милак губи, точно така. Той беше на втора позиция, на второ място. Първи бе Алберто Разети. Да, италянецът победи Милак, но естествено най-големите успехи на Милак са в голям басейн, там където е елита. Но този факт, който казваш, е интересен, защото да загуби Милак където и да е повече от любопитно. Така че в Казан 21 Криштоф Милак наистина загуби от Алберто Разети на 200 делфин. Точно така. Във втората серия ние реално ще видим и все още европейският шампион. Да, действащи европейски първенец Рацети, който ще плува с Мицин и Понти във втория полуфинал. Още има да се изплува в първия, обаче Рихард Мартон се движи втори. Първи е Ондрей Гемов, който направи на равномерни и скоростни дължини в средната част на дистанцията. Едуард Милдред също се движи в рамките на 14 секунди, 14.5, 14.4 в последните си 25 метрови дължини. Движи се добре британецът. Гемов обаче с 14.2, 14.3 продължава да води. Сега малко падна темпото му, но остава малко до финала и вероятно ще направи време, с което ще влезе в финалното плуване утре. Сериозна групичка от 4 състезатели с добри времена ще бъде това. Гемов от Чехия 1.52.46. Вау, какви времена! Много са под 1.55. Много състезатели. 1.53 за Зирк, за Мартов, за Милдред. В рамките на 54 плуват Ризек и Кесил. Определено тези състезатели са спестили много сутринта и ако иска Мицин да влезе в финал, трябва да се доближи и дори да подобри личното си постижение. Точно така. Виждаме нещо коренно различно от това, което гледахме тази сутрин. Да. Определено доста пловци са спестили сили. Много пловци са спестили сили. Надяваме си Петър така да е спестил сили и да ни изненада. 1.52.46 за родения през 99-та чех Ондрей Гемов. Страхотни финални метри. Много равномерен, много стабилен в средната част на дистанцията. Имаше дължини от по 13.8
13-9. След това леко падна до 14-3, но се задържа в рамките на 14-4, 14-6 до края на дистанцията. Много силен резултат. Едуард Милдред втори, трети Мартон. Дори четвъртият Грегор Зирк е бил под 1,54. Цели 4 под 1,54. Личното на Мицин е 1,54 в рамките на 1,54. Така че той значително трябва да слезе под него, за да стигне до този финал. 1,54,22 е неговото лично постижение. Ще плува в пети коридор. Тоскар от Швейцария е в 8 коридор. 1,57,59 с времето си от сутринта. Кристиан Фераро от Италия в първи коридор. Опитният унгарец Балаш Хола 1,56,75 в седми коридор. Европейският шампион Алберто Рацети 1,56,55, но и той плува с резерв сутринта. Във втори коридор е италянецът. Влад Стефан Михалаки 1,55,63 за представителя на домакините в шести коридор. Рамон Кленц 1,55,42 за представителя на Германия. Световният рекордьор за юноши на 400 свободен стил, човек, който не е плувал чак толкова много, 200 бътърфлай тази година, Петър Мицин с 1,55,28, но личното му е 1,55,22. До него е швейцарецът Ное Понти, който вчера взе златния медал на 100 бътърфлай с европейски рекорд, 1,54,38, четвърти коридор. С най-доброто време е Понти. Мицин с второто най-добро време в тази серия и третото от сутрешните плувания, българинът в пети коридор. Реално Петър Мицин в почти всичките си плувания на 200 делфин е триумфирал. Единствената причина, поради която не сме го виждали да плува на много големи форуми тази дисциплина, е поради натовареният му график. Защото плува много крол. Точно така, и той почти винаги е успоредно с делфина. Обърна пети след първите 25 метра Мицин с 11,5. Понти потегли яростно с първо време след първите 50 метра 24,8. Мицин вече е четвърти. Направи силно плуване сутринта, бих казал. Хвърли много, затова и влиза трети. 1,55 за 28 бе времето му. Мицин вече е трети. 14,18 последна дължина. Близо се движи до Ное Понти. Швейцарецът винаги има много силна финална част на дистанцията. Петър Мицин четвърти с последна дължина от 14,4. Ное Понти вече втори. Европейският шампион Алберто Рацети от Италия във втори коридор поведе с много силните 14,2 на последната дължина. Мицин е близо до тази групичка от лидери. Той обръща четвърти сега с 14,7 на последната дължина. На този етап се движи около секунда по-бързо от сутрешното му представяне. Понти втори. Първи Рацети, който увеличи сериозно скоростта. Мицин е последният от тази групичка на лидерите и се движи четвърти в момента с последна дължина от 14,9. Постепенно пада темпото му, което не е добра новина, да се надяваме да има сили за финала. Първи Рацети. Мицин вече вдигна до над 15 секунди на последната дължина, което никак не е добре. Четвърти е в момента Понти втори, трети Кленц от Германия. Понти увеличава скоростта и тук завършва това плуване. Мицин ще е четвърти с 1,53,77. Ново лично постижение за него. Да видим дали ще му стигне 1,51,79 за Ное Понти в тази втора серия. Много скорост имаше. Стига му 8-ми резултат. Забавиха се леко официалните резултати, но Петър Мицин влиза в финал с 8-мо време. Браво! Още един финал за българските пловци в Румъния. С лично време от 1,53,77 Петър Мицин влиза в финала. Реално той е последният от тези 8, които са под 1,54. Финалът се затваря 1,53,77, а Андреас Ризек от Австрия е с 1,54,38.
Мицин ще плува финал утре вечер на 200 бътърфлай. Не успя на 400 крол, но ето, че ще плува в последния старт на тази дисциплина. Националният рекорд все още е далеч. Антони Иванов го постави в Абу Даби 21, където също между другото плува финал на световното в малък басейн. Тогава плува една 51-49. Мицин сега направи лично в рамките на 53, което все пак му носи финал. Браво за което! Ное Понти с най-доброто време на 51-79. Останалите в финала на 200 Делфин са Рацети, Гемов, Кленц, Милдред, Мартон и Зирк. Петър Мицин с 8 време на финал на 200 бътърфлай. Предстои да видим дисциплината 50 метра гръб за жени полуфинал. Дисциплина, която Габриела Георгиева и щаба ни в Румъния взе решение да не участва, за да спести сили на финала, който гледахме по-рано на 200 метра гръб за жени. Първия полуфинал показват и състезателките в него, но бързаме към Андрей Кичуков, който ще разговаря с Петър Мицин в басейна в Отопей. Поздравления, подобри времето си и успя да намериш място на финала. Как видя плуването си? Благодаря ви много. Времето, което записах преди малко, ме изпраща на финал, за което съм изключително благодарен. Много съм щастлив от резултата, който показах. Дадох всичко от себе си. Класирах се 8-ми в финала. На косъм от първата резерва. И пак казвам, че съм много радостен, че съм на финал. И съм доволен от времето си. След като подобри предишното си време, има ли още резерви за финала? Мисля, че има още резерви. Да, стига да се почина добре. Благодаря, успех. Благодаря много и аз. Благодаря на Андрей Кичуков, както и на Петър Мицин за това прекрасно интервю.